класическа константа, която определя отношението между дължината на дадена окръжност и нейния диаметър. Обикновено се използва в физиката, математиката и техниката. Дължината на окръжността и диаметър. Отношението на числото пи. Така. Геометрията би може да бъде дефинирана в съответствието на един кръг на квадрат с страна на неговия радиус. Числото π е приблизително равно 22 или на 3,14, точно конкретната Така, Василенко, ти какво си? Съществуват различни начини за лесно запомняне на пи. Един от начините е мнемоника, окръгленост, точност до 10-тия знак. Пи може да се запомни чрез изречението, което всяка дума има съответния брой букви. Как е леко и лесно запомнено пи, всички знаят, щом желаят. Как има 3 букви? Една, леко 4. Така нататък. Следователно така запомняме по-лесно числото. Да поканим сега числото пи при нас. Пи! Браво! Ето по числото пи. Здравейте, виждам, че доста добре са ме получили, така че не знам какво повече да ви кажа за себе си, освен че учените ме е проучила повече от 4000 години и въпреки това не успех да стигнат до моята същност. Също така изтрувам доста трудно за изучаване и от учениците, които често се оплакват от мен. Дори едно момиче година, след като завърши успешно учебната година, и с доста труд отиде на село при баба си и дядо си, и когато тя ще се във входа, вместо да чуе би, тя чува кричалчета, кричалчета. Значи навнете в двора на вашите баби и да видите какво чувате. Дали пи или 3,14, 6,14. Има някак, аз съм има някак. Всъщност аз съм ви позната само от четвъртата математика. Често ме срещате и в всекидневния си живот, само че ме подминавате и не поздравявате. Всъщност аз съм една емоция, която се среща и в природата и съм една красота, която ви може да срещате. И като гледам публиката, всяка сутрин, когато се погледнете в огледалото, ме виждате в него. Еми, защото това е пропорция на красота. Епа! Вие пропорция? Браво! Аз съм винаги. После ще поканим числото пи, ученици, като да се хване при нас и да образуваме спиралата, безкрайната спирала на цифрите на числото пи, тъй като всички знаете, че то е безкрайно, това е едно иррационално число.